Тяхното време приключи. Оставка! Оставка! Бразни ви безплатно! Колко пъти трябва да ви го кресим? Копалата кадне! Но най-голямото бъдеще на протеста ще определят това след поколение, тези млади хора, студенти, ученици дори, които ще построят своята държава за себе си. Но истината е, че разделението е само едно. Разделението между крадящи и ограбени. И ограбените сме ние. Демокрацията не е еднократен акт. Демокрацията се прави всеки ден и е наша работа да я защитим. На този площад силата на тези хора не може да бъде възпряна и не бива да бъде спирана. И ние не трябва да го позволяваме. И те трябва да се страхуват от нас.